А у нас ръста на необслужваните кредити ще спре през тази година. Оптимистичната прогноза е на Министерството на финансите след проучване на очакванията на финансовия сектор. Голяма част от бизнеса обаче е изправена пред сериозни трудности по изплащане на заемите. Налага се преструктуриране на задълженията, което обикновено носи редица рискове. Повече от Николай Василковски и Кирил Караджов. Преди 5 години Емилия и съпругът й започват да строят малък семейен хотел. Теглят бизнес кредит от 200 000 евро. В начинанието фамилията участва и със собствени средства. Ние си продавахме жилището, свекърва ми тя си продава жилището, за да може да почнем нещо и банката да додава. Хотелът достига до груб строеж, а финансирането от банката е прекратено. Емилия тегли пари от втора банка. След известно време се налага разсрочване при нови условия и по-висока лихва. От една година съм спряла вноските и чакам евентуално съдия-изпълнител да ми се обади, че се завели дело срещу мене, защото в крайна сметка аз нищо не мога да направя. Аз няма откъде да ги изкарам. В момента даже парите не ми стига да си покрия моите собствени разходи. По данни на БНБ към края на януари, лошите и преструктурирани кредити са 22 на 100. Според кредитни консултанти, банките у нас прибягват до нарушения в отношенията си с клиентите. Често вдигането на лихвата е извън правилата. Ако в критичен момент се наложи подписване на анекс към договора за кредит, клиентът губи правото си да търси справедливост. До момента, в който подпише анекс, той има някакви права. Може да изисква от банката да му възстановят лихвата, погасяването на кредити. Но всеки един анекс, който съм виждал на абсолютно всяка банка, на практика уневинява банката във всичко, което е направила или е нарушила до този момент. Уловката се крие още в първите редове на всеки анекс. Там ясно е написано, че клиентът се съгласява с дължимата сума и условията. На практика банките няма как да предоговорят индивидуално всичко за всеки. Подпишете ли го, се превръщате в финансов и банков роб. Ако сами се пазарим с банката за разсрочване на заем, рискуваме да попаднем неподготвени в трудна ситуация. Консултантите съветват винаги да търсим съдействие от специалист. Цената на един ценен съвет е несравнима спрямо щетите, които ни грозят, ако не сме наясно с тънкостите на този тип преговори. За новините на Нова, Николай Василковски.